Здравейте, потребители на YouTube, аз съм BG Fusion, така наречения Dark Souls 7 и днес ще правя втори епизод на оцеляване в Hardcraft с малко развитие и нека да започваме. Така, тук както виждате имаме енчантната кирка, тук това за items, най-сетне си намерих там един пич, го грифах и му взех нещата. И дори там съм го седнал, но вече се е служил резиденция, вече станахме приятели. Но дори ми ги даде. Както видите от предишното ми, вече тук съм си направил, погледнете какво хубаво е станало. Идеално. Така. Вече съм на Fateful пак 64, който е много по-хубав от предишния. И както видите, тук си имаме и вече дори съм си направил ферма. Момент да обера. Както знаете, вече завършихме и ще правя доста клипове. През ваканцията, като няма какво да правиш, правим клипове. Този хляб ще го задържа у мене, защото и без това ми трябва. И ще вземем бъдицата. Да отидем да пробваме още един път. Нали ще хванем нещо. В момент бих искал първо да направя да вземем нямам ли тук ще взема и това и ето камък. Тук както казах ще правя градинка, но ще я правим после, защото сега бих искал да оцеляваме. Така да пробвам да хванем нещо. Не съм хващал риба изобщо, ама изобщо. Така, чакаме в момента рибката. Дано да се хванем нещо, този път бих искал да уча нещо, за да поне да имам лек късмет. О, да! Това е чисто нов рекорд, ама да бързо, викувайте. Към. Изтървах я. Аре, рибки, фащай. Фащай рибата, фащай бъдицата. Добре, ще чакаме 10 секунди, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 3, 2, 1 и няма явно нещо някаква. Ето хвърляш хващате. Обаче в бъга стара. Така, искам да отидем да видим ето този шорп. Warp. Чакайте. Парадох. Опа. Мало. Странното е, че изобщо не знам как се печелят пари. Как се Добре, явно никой няма да каже. Мислех, че са хвърлили дъма. Може ли да ме пласа? Добре, да дадат нещо. Може да го дадат. Бойлер. Добре, както и да е. Видяхме го, хубав шоп. Доста ефтин. Така. Напускате резиденцията My Shop. Така. Бих искал да тръгна на лов за къщи. Да. Искам само да видя картата. Малко бъгната карта, но
все пак това е мултиплеер, винаги се става така. По-точно не е, че винаги става така, винаги, по принцип винаги е така бъгнат картичката. Добре, да отим да убием тези паяци. Те ме убият дори. Но как ме стига, не знам. Умирай! Загивай, бе! А, така. И през това време бих искал да кажа да се абонирате за мен. Моля ви. Така. Супер. Много се радвам, че зваля. Уникално се кефа. Така, поне имаме храна. Това е важното. И как виждате, имам блокчета от ада. От недъра, не от ада. Мисля, че е тук преди. О, супер! Какъв късмет, какъв късмет. Просто хора, намерих тиква. Това е уникално просто. Сега зомбито поне ще ме остави. Ви. О, ес. Това се вика късмет. Супер. Супер. Сега ако намеря един, ама едва ли. Аз па се обработих и сега не мога да се тъпити. О май гад, не. О, господи, той сега ще умре. Ес, убих го. Учим камък да се изкача, иначе никакъв шанс да успея. Добре. Ба чак да падна. Но не паднахме. Добре, тук има овце. Така. Да се изкачим на този връх и да видим какво става тук. Отгоре, ако може да се види изобщо. Добре, виждаме. О май гад! Добре, искам да се опитам да го убия, но едва ли ще стане. Оле! Не, няма да се мъча. Добре, то се знае, че ще умра. Но поне искам да хапна за последно. Не ме интересува, но аз си хвърлям с тези тъпи зомбита, паяци, скелети. Добре, това е много яко. Намерих XP и то не знам откъде. Така, имаме доста храна. Така. Не. О, супер. Не мога учи. Добре. Откъде стрелят? Вече не знам. Тук не знам нали е PvP. Не е PvP зона. Сервера е много хубав, само го препоръчвам на хората, които играят в Майнкрафт, но уникален сервер. Така. Явно нищо няма да намерим. Но ще отим да ги убием онези зомбита, но не трябва да ни докосват, защото ако ни докоснати ще почнем да горим, а ако почнем да горим и ще умрем. Може да си изядем пържолите. Здравословни са. Това е полезно тези пържоли, за нас са много полезни. Най-странното е на Майнкрафт, че можеш да ядеш колко си искаш. Аз също искам да кажа, миналия път беше много странно, видях 7 ендермана как стоят на едно място и 7-те. Това беше най-лудото нещо, което съм видял. Не. Искам да убия жилето, за да ми даде... Мога да се направя лепкави бутала. Айде, казах ви хора, това е просто уникално. Поздравя ми вода! Оле, успях! Оле, господи! О, господи! О май гад! Това е най-можното оцеляване в света. Избухни, бе, буклук. Оле, на половин кръв. Добре, това... Моля се, дигай ми се кръвта. О, супер червена гъба, която ще посея. И ще си направим една хубава червена гъба голяма.
Добре, ще ви какво има нататък му. Възможно е да намерим къща на вещица. Добре, това вече е най-странното. Това го е правил... не. Свършил самата. Ще само да взема онези червени гъби ето там. Да, ние се намираме, отиваме в момента към джунглата. Много хубава джунгла. И бих искал да се извиня, където не съм правил клипове в YouTube. Просто нямах време. И така. Аре бе. Добре си изядем и тази последна пържова, защото повече няма да видим. Докато не се приберем у нас. В къщата. По този смисъл, знаете. Да, тук може да се намери темпъл. Но е много рядко да се намери. Не! Добре! Какво изгубихме? Въдицата. Да, супер. Да, супер просто. Добре, това беше най-странното оцеляване, в което съм виждал при живота си. Изгубих доста неща. Не бяха много важни, но не ме интересува. Изгубих тиквените семена. Добре, аз дам газ, защото мисля, че запомних пъти точно къде съм умрял. Значи, и без това е тук. Значи, трябва да тръгна ето натам. Точно направо натам. И ще стигна до островчето. И газ. Дам газ до дупка, защото много ми трябват тиквини семена. Се направят тикви, защото те са ми полезни, за да не ме виждат зомбите или крипарите през нощта. Или на сутринта, защото най-странното ми е в сървъра, че има мобове. През сутринта говоря за такива мобове, зомбита, крипари, скелетони, много странно. И също така единия фейл е, че загубих червените гъби, а тук рядко се намира червени гъби. Моля се, дано да съм запомнил пътя. Не, тук е ясно, че бяхме при мобовете. Не. Добре, защо взима по толкова много кръв? Оставиха на половин сърцето за 2 секунди. Това е много тъпо. Пасти тъпотията. За 2 секунди му остават един крипър от 5 метра и ми свали 10 кръв. Цялата ми кръв, дори не знам колко са сърцата, само да ги погледна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 сърца, 10 вече. И ботаха почти цялата кръв, 9 и остана с на половин сърце. Това е просто уникално. Не съм виждал такива мобове, които да свалят кръвта като за световно. Добре, парадокс. Видяхме ти шопа. Хубав беше, но все пак аз нямам пари да си купа от ефтините си неща. Карашоп. Добре, хора. Отим да видим карашоп. Кара. С наклон черта. Добре. Опа. Охо. Интересно. Охо. Даймонта колко струва? Много. Добре. Дано то пичага да има. Добре, как се печелят? Да, пари. Warp Credits, нека отидем. Какво е това? Интересно. Това е на спауна, както виждаме. Добре, не знам къде паднах. Както и да добре ходим.
Добре хора, това беше от мен за първи епизод и загубихме си тиквата, семената от тиква и както виждате наполовин кръв. И това беше от мен, дано ви е харесал клипа, аз бях с вас Dark Souls 7 и бай.